Deca, kaj si bе, brate? Da si mi živi i zdravi. Živi i zdravi. Ajde, živi i zdravi. Ajde. Точно те дојдовме до твојата. Како што ми рече таму кај хотелот. Таму и право да, се право нема. со интернет и ова. Ајде. Ајде. Како путувахте? Убо. Убо. Ја се чеша врата на коце даже да му кажа че пак, еве го Диме. Добар ден, пријатели Ристо, македонски. Добар си ви? Добар сам. Ајде. Елена. Чекај да се слечам ја. Елена. С камерата. Што правиме сега? Останавме без цигари, да сте ми живи и Живо здрави. здраво, заповедајте. Добре ми дојдовте, добро ве најдовте. Зажал се на снаката, па нема фат на се годе. Нема значение. Ајде. Право отивајте. Ние идеме. Јунаци. Мирно. Простум пред домот. Пред домо Илинден. Пред војводите добро ве наси. Убави луѓе. Кај сте ми убави луѓе. Омовциле. Наши македонци, наши ветерани, јако ветерани. Ветераните на Омо. Добар ден, ајде, здравеј. Браво. Ајде, Што ми правите? Ајде. Кога седеме за малку само, одидеме на там да... Исползвај тога, па после ќе дојде. А после ќе дојдеме. Може после да дојдеме. Да се видиме. Да се видиме чичко точно. Как да не може, бе? Од винцето чуваш ли? Еми както желаете, де. Ја и сега се обаждам, па вика нема обфат нешто, па какво е, не знам, да. Не, Ма се едно да Тя отидете си е там код релетата в Леуно. в Лео, да, в полето там, полето 7-8 и там, има табелка. Да. Од винцето чуваш ли од тоа убавото? Винкото. Од винцето. Винцето убавото. И бело и червено има. Па ајде. И бело После и ќе направиме муабе. Тишка с червено, една бутилка си паза Червено. викам ако дојде тихо да. така. Има и бело од длани. Од лани тоа што го почнав. Од длани, да. живи. Мора да се заврши. Така. Јас познавам заболевањето. Ајде чичко точно Како да се. почне сега? Македонија ме интересувало винаги. Така, особено сега следех многу околу изборите в Македонија и винаги ме интересуваше, като имах мечтата да спечели ВМРО. Това е мое мнение, нали? Да. Може и вие обратно да мислите. Обаче спечели Заев, ясно, че това е с подкрепа на албанците. Да. Така предполагам, нали? Така е, да. Да, така е. И сега следва най-редовно нашите тук изказвания. Тук има едно предаване на Евроком. Един Коритаров, много добър журналист, биле в Западна Европа преди промените, много обективен. Да, защитава истината. Спори се там веднага и два историци, говорят там за Македония, че македонци такова не съществува. Добре, ама то Кънев, дето е на Хелзинския комитет. И той присъства в тия. Как бе вика да отричаш нещо, което го има за мой Линден? Как ще отричате, като го има? Нема македонци, как ще отричате вие? Той не защитава Коритаров, викат, а България, викат, подписала по споразумение там, нали? Не Преспанския, другия договор, не? И викат, нали вика, щом като една държава подпише договор с другата, тя вече тя е признала тази държава. Трябва вече да признае и език, и култура, и език, и всичко да признае. Но нашите са и на тази историци в много. Да докъде че стигнем, да очаквам, че се решта въпрос, щом като и до Европейската комисия стигна, нали, този въпрос се там така раздвижи малко, предполагам, че няма къде да мрада. Така е. Да, трябва да се реши и признаем македонското общество. Ние сме съществували от 30 години, вече съществуваме, не от сега. Ама вместо да признае, да отвори границите, да пушти, така. он продолжува како... Близки народа сме, нали?
с роден език, родна са отделна етническа група. Това да се разбери. А Така. тия са нашите нагнетява положението и фактически тия си вкара автогол. Да. Автогол си вкара с това. Пред Европа, але така, не може. Не може да отричаш един народ, който с 1000 години е съществувал. Деца вика, първата държава в Европа сме ние, Македония, але така? Така е. Нали? И да отричаш, и важното е да вземем по съвременни условия. Ние не сме в Европа, бе. Не говорим за да няма граници, духовно обединение на хората. Дай добри отношения с Македония. Това вика и Коритаров. Защо си изостряме отношенията с най-близките хора, бе? Така е. Защо се изострят отношенията? Ние вика, дай вместо да идея да ме приме вече по други историци, че Гърция си изиграла своята роля, но по-положително, отколкото нашата. Нашата сега се тръпа едната се и Ќе дојде и за Грција на платат. Они мисла дека така ќе лажат, ќе лажат. Трябва да плата и тия. Да. Тия толкова хиляди изсели от Гърция, смения имена, смения имена на градове, на реки, на имената на хората, смения. Това е толкова голям геноцид, дека е геноцид, фашизъм. Това е геноцид, фашизъм, да. И тя човека и се претендира за големата гръцка култура. И така бе, аз сега да най-редовно, сутрин като стана 35, Коритаров веднага си има там такава предава, не е специално такава тема, не е много говори за Македония. Така е. И ме харесва. Нема македонци. Той е обективен, той е обективен. Не, журналист е обективен. Той вика винаги други така историци, други, които така, ама тия, които вика, аз също защитава правото. Нали? Да. Гледам, че си изказва, не е лошо, да го обвинява нашето правителство, нашата политика, че не бива така. Ние сме най-близки народи и трябва да се уважаваме, един друг да се признаваме и границите свободни и така. Така е. Когато искам да дойда в Скопие, да си дойда, ти когато желаеш да дойдеш в Баня, да си дойдеш, това по-обо нема. Така е, да си не жив и здрав. Какво да кажа ти? Со омото што памтиш, како добивте, колку пратеника овде? Омо кога беше во изборите? Колку пратеника успеавте да добиете? Пратеника, един пратеник, имаше 2-3 кмета в окръга избрани, кметове и съветници. Тук от Баня, аз бех тогава застъпник на партията, имаше 183 гласа за партията. Без нищо, без... Преди това сме порицавани, отричани, или така, такива сме дисиденти, сме не знам какви си сепаратисти, са най-различни глупости дума против нас да настроя обществото на България. И после я забрания партията. И после я забрания, да. И пратихме един съветник, благодарение на нашите гласове, имаше съветник в околийския съвет. Да. Ето, това е. Това имаше голем... Тия видеа, слушайте, ние проведохме конгрес в Кресна. И 218 човека, всеки сел македонско знаме. И тия видеа, че тази партия има развитие, има сила, има развитие. А и след няколко дена, Любен Корнезов от БСП, тия не са най-големите неприятели. Уж съм ленинисти, са демократи, са леви. Вместо това, че левите са по-прорешени от десните. И той събра 52 души. Народно събрание по списък и да се забрани, да подпиша да се забрания вот и не забрания. И от тогава плюя вече по нас. Ние сме 20 човека, са изкара, яде 500. Къде пише гласът, вписваме македонец. Има ли македонец? Никъде го нема. Никъде нема. Значи я, може да кажа македонец, но тя може да е писала българин. Къде е гаранцията? Да, така е. Като нема графа македонец. Да, така е. И така е. Сега славевте во Кресна, пак во неделата имаше. Одихме, да. Беше и ти? Бех зорно одна, но я вече така за идеята, просто да има хора там, да се видим с приятели, отидох така. Браво. Макар че зоре се движим, отидох. Браво. Отидох в Кресна, отидохме горе. В Стара Кресна, Дан Димитър Попгеоргиев паметника, от съм чели за него достатъчно. То човек, ако не е чил, няма да има убеждения. Трябва да си чил и за себе си да си възприели истината. Така е. И така, аз съм възприел, казах, още до 18 годишна възраст съм възприел тази истина за мен. Да, имаше една книга, Борбите на македонска народ за национално освобождение. Тогава описва специално за Елининското въстание, там жестокостите, за организация, всичко.
И от тогава вече аз се чувствам такъв, какъвто и сега се чувствам. Клали бесили, карали къде, такъв съм и това. Ама убаво е чувството македонец е посебно. Да. Посебно. Сите не знаат песни, ора, историја. Всички македонски песни пеят в цяла Сите България. песни. Предходно ги забрануваше Бугарија песните, ги Забравяше, палеше, да, ги да. фрлаше, сега вика наши се. Одехме Како тогава в Македония, обискираха на границата, взимаха плочи на македонски песни. Една жена имаше по-възрастна, татори в пазата, не смеят да прекаже жените. Вика да мрежи цървул, вика, цар съм и вика, я го вика, в мене, вика, паза си услужа в дома. Голем интерес беше към македонските песни, много голем интерес. Да. А сам младеща малко се отклонява, така в тия новите такива, западни такива се отклонява. Иначе това беше голем желание. Ходехме да специално за плочи да купим от Македония. Голема работа беше. Така всичко. Така е. Да си Обаче жив и здрав. обискира там на границата, веднага не дава плочи, забранява такива патриотичните, които са, дето са дански за тия пъти са патриотични. Македонска няма да не е патриотична. Да, така е. Македонска народ е най-много страдал, най-много е така деца вика патил и има най-богата история в това отношение, нали така? Да. И така. Но се надяваме, че сега става пресконференция, Зоре диша от това, сега не съм болен от това, сега ме тресе. Това, че ме разкара, Айде, Господи Исус. Не, я такова. Я пих едно апче и знам сега, че ми разкара. Мине един час, че разкара. Слушај сега, на граница ме проверуваше тој цариникот и ова книга ја видиш. Што е ова? Да. Викам, за Александар Македонски. Ау, политика. Македонија. Му викам, не е ова политика, му викам, античка историја. Ма како не е политика? Македонски Александар, политика е ми викам. Да. После ја заборави книга. Ги зема цигарите и ги заборави книга и се. Вика, политика било што он пишувало македонски Александар. Кад трефера студено ме бе, ама ми разкара, знам, че ми разкара. Јас съм пил апче, пил съм апче ми разкара. Тихо ми рече, чета си интерес. Кој имаш време, така. И понеже, немам време, цял ден ще правя. Очите ти гледаат со Господа? Ајде, фала му на Бога. Да те крепи, да си силен и здрав. Правих такова, отворих леща американска. Аха. На едното око. Сега гледам като сокол. Браво. Случила чета, идеално Стvarno? чета. Идеално Браво. чета, да. Да ти намножи Исус. Георгија Тарасовски. Кажи што ќе кажеш сега порака за младите генерации, за Македонија. Па ќе пивнеме винце. Не знам как са тук, нашата млада генерация е антиполитична. Не се интересува ни от партии, не нищо. Не знам в Македония как е. Па и тие се разочараат од се што гледаат и бегаат во странство. В странство бегаат заради икономиката. Економици, да. И нашите бегаат. Ама види, кога ќе ги фати да може да ги има тие пари да си живее овде, тука ќе дојде веднаше. Половината дето взимаат там, ако тук си имаат, си дојдат тук. Сите ќе дојдат. Јас си слушал и други викаат да си се вратам дома, да си имам едно нивче, едно дрвце, да мириса Кој не македонски. му мило родния крај има, така да изпита носталгия към родния крај. Нема такъв. Така е. И моите внуци, големият внук оди 2 пъти в Америка, в Англия беше по за 3 месеца и да. Ма като и да за 3 месеца да не се пари колко за цяла година. Да, тамо се многу се плаќа тамо. Плаща се, значи, къде да ги обвиниме, че бега? Така е. Не бега, тук не е платено. Тук работа аз даже слушам и се радвам. Вчера един вика, сравнява пенсиите в България и това. Македония вика, уж по-бедна, вика, дава 420 лева, вика, минимална пенсия. А нашата е, сега дигна на 300 и нещо. На 300 лева, 250, 150 беше, 250 на 300 дигна. 300 лева А пенсия. бедната Македония вика, 420 минимална. Минимална пенсия, Македония ще се. Това са наши историци го дума, наши опоненти. Така че македонския народ живее пълно, а те викат, че Македония е много бедна. Абе види, Като държава да може да е остават да бедна. не прават политички притисоци. Ние ќе се кренеме, не доаѓаме до економско, они нема македонци, ние се расправаме, се бориме со нешто што е. Така е. Збориш за Европа без граници, а тој ти вика нема македонци. Нема Кој е македонци, абсурд така е, невиден. така е. Това ме дразни много ме дразни. така. Ама, Ајде да сме живи и здрави. Секоја генерација своја Сега се борба. смени правителство, сигурно да може и другите са малко по-прогресивни, да отстъпат пред Европейска революция. Па така. кај да е ќе треба да се смени. И верувам така, ќе че дојдат, да, ќе че дојдат. след да малко по-прогресивни хора, по-разбрани хора, да нека се чувстваме като брат, ево това по-вимало. така. Газелче правилно е казал, че народите са брати, като брати трябва да живеят. Така е. Ние трябва да се уважаваме и с сърби, получавали сме били пари от Сърбия.
Ти представи само и сам да опет на Томо един ден. Я не познавам един сърбин, бе. Ма и никой ги ръководство не познава един сърбин. Не се Така е, да, събираме. ама нема що да каже Па тоа. Сърбия, па Сърбия не интерес, Да. та тя не финансира. А сега де. Това е мръсната политика, това е. Трябва да кажеш нещо, което не е истина, да промиваш мозъците на младата генерация и това е. Така е. Така е. Ајде да си ми жив и здрав Цичко Тодор, во бања, да се видиме со Господ напред уште многу години. Е така. Дано Господ и той Ајде. да реши. Амин. От него Амин. зависи много. Амин. Ето Дано така. да реши. Ајде. Самицата Исус се нека с палестовия, па ти Ајде. Как? Диме. Диме. Димитър. Уба и деца. Ајде. Тук на Костадин Ледине, ние не знаехме Костадин. Чекай, ова тргнете нагоре. Не, Костадино сега Ледине. Той е Диме. Диме. Не е Дине, а Диме. Диме, Димитър. Димитър. Сега коментираха за цар Фердинанд. 19-та година свършва Втора световна война. Той не дебаркира от тук, защото две войни е той причина. 13-та година Междусъюзската война е той причина да обяви война на Сърбия. След това 18-та година па е той причина и той вече дебаркира. И сега този историк, ама знам да и Марко беше, ама го спомня. Георги Марков има един. Има, знам, той не помни. И той вика сега, когато Фердинанд се заминава, остава цар Борис на 24 години, остава цар на България. И вика си, не, поне от мене вика, изказвай се разумно. Малко, но разумно. Винаги бъди усмихнат. И знае, че българският народ е много крадлив. Това са думи на нашия историст тук. И не е ли верно? Не е ли верно? Не е ли верно? Кради, няма като България да се краде толкова много като... Тая е историята, Да. крада и всичко македонско го присвоява, че Че е българско. българско. То си има документи, навсякъде си е ясно. Я това Не чакам. може ти да пееш македонска песен с македонска мелодия и да викаш българска, а па пее навсекъде. Навсекъде е цяла Не, препеува песната, па тоа го нема нигде. Јас сум Препеува од- песна, Оди съм и по сватби нагоре, само македонски песни пее. Те са най-игриви, те са най-интересни за пеене, най-убави, най-привлекателни са. На същото време в Девин, тук и вече на обед, се знаме там отвънка да обедваме, и като запеме само македонски песни, като вземе на масата, ми то... Народ викаш. Народ веднага че се обрат, така е. И веднага Мелодични, да хубави, визитки, приятни. иде в Ивайловград надолу. Там на такова, само да пеме такива. Там е македонско, Ивайловград, Крали Марко, баща му и чича му Углеш и Вълкашин отива в Один чак да посреща Тракия турците. е македонска била. От и до там е македонско. Така е, така И Александър Македонски на Перпечконо предсказва, че завладее свето. На Перпечкона, а се дума, А само че... изкара, че Що вика Е, цял Вапцаров? Бог. История, какво ще ми кажеш твоите пожелателни страници? Хайко Вапцаров, какво ще ми кажеш история? Така е. Еми, Ти се нагажда, аз се кето е удобно на них. И се нагажда. Не ги интересува истината. Никола Апцаров си кажува той, че Той е е македонец. Ясно, да. Моята родина в Да, небето има пира си пилин и родина, охрит да, да. лазурен. Така е, А да. още по-надолу светля Та бряг земя, на която Егея. че простете не е таа Да, земја што е чекора не е моја, простете е Да, туѓа. да, Амин, така, така е. така. И създава македонски литературен кръжок в София. Така е. 38 до 41 и го забранява този кръжок. Ама оди не е Македонски дава. младежки кръжок забранява. Да, има български... Ле са българи, от го забранява. Съюз на българските писатели, ама Никола Апцаров не иска да яде в Българския съюз, а създава македонски литературен кръжок. Антон Така е. Попов Антон Матракал. Попов. Младежки кръжок. Да. Македонски младежки кръжок. И Павлика не е македонец, българин. Какво да й правиш? Шо? Кай сега? Нещо как да кажа, хора, нека си побракали са хора според мен. Кажи истината, би историк си. да не бе. става много бе. Кажи Може истината, бе. един умре и да не... Бождар, Да бе. види... Бождар, бе. Да, Това беше Бождар, най- бе. Баща. това беше Израви, най-трудността. Я като Да, умря, да. умъкнах музиката. Аз сега има Пусни само... то пел Майена за Македония пееше, ама да. Карака само са... Тук на седми Това канал, дали това е са... македонски Па там песни. джампачки да ги на кажа седми това. канал. Пак ще да има регулар. Ето, Гоцаров ще скоро нека да ви кажа. Всички не са можели да дойда. Той си е прав там Йордан Соколов, че всеки трети човек в България е родно в Македония. Всеки трети човек. Така оказа председател на Народно събрание. Значи за плевен зборуваш, така? За племен, да. За племен това отдавна беше много.
Там дойде един Боже мила му Македонията, по да разправя там за тала, за... И кој ќе спомнеш Македонија, плачате, плачате. Да, Тај се така. далеко име, како е таму, Така, што е. оти- Да дојдам уште еднаш, да дојдам у Далече Македонија. од Македонија Македонија почва. още една. Да, тоа е тоа. Да, така. Там си се правили македонски вечери, се собира. Па и во Шумен, во Шумен ти е... Брат ми беше служил в село Телиш, Плевен, па Плевенското, Плевен е таа село Телиш. И некој, по едно време тој отдал, постар 45 набор, и в казармата там ме е карал с меове, са карали водата, меове. И му се спукал некаде из стакала, се падал и се скасал. И го носи на некој буштар, и он кад питал, дека зе да плача, вика, разбрал, че бача е тук од македонския крај, македонец. И вика, зе да плаче, и вика, че страшна работа веднага, нема такова. И му наприл за пил го, правил го, зашил го, и бача му вика, колко пари чини? Ништо не чини, вика, јас за Македонија, вика, душата си давам, вика, един македонец од Сопот Така грал е, малко. истите, тоа е тоа, тоа е тоа. Ава, Тоа е Даван тоа. за Равда, па там много македонци има. Равда там И накрая, само која песен изпеа македонска, майка зиме Македонија, така Да, много трогателна песен. Трогателна. Накрая с нея завърши. А много македонци има там. Много в Равда. И си са като македонци, там един от Белица разправяше, Ердженин. И вика, бех там Равда, и вика, майта така, там поработай, да закачи неко момичка е закачил. И веднага минал до некъде и го заградили 10 души. Там от Равда, такива наши македонци, такива и тия са люти македонци. И вика, а що бараш, вика, наша мома, вика. Девойче. И вика да манчаше ме почна да ме пера, да го бия. И некој питал дека си и од Белица, тука Да, разложко. разложко. Ајде вика од си македонец, вика оди си вика со благо, вика со чеше, вика да јадеш бој, вика. Па тоа е тоа. И на Кеја беше некој празник, на Кеја там на Беломоре. на Беломоре, на морето. Имаше сцена и на качи на сцената. Предупредина вика, Во Солун. Солун вика бунтовни песни нема да пеат. Аха. Револуционни песни, Само да играте ова. Не да, други си песни. Други песни, ама не да се револуционерни. Излезоме на сцената и изкараме една-две песни македонски убои. И народот се собра. Се собра. Всичко му се собра. И като почнаме само македонски револуционни. И имаше тана не затворија там капана там такова заведение. Тоа беше пиене, јадене цяла ноќ, до сутринта се бегаме. Па тоа е тоа. Има многу македонци, обаче Има. не ги е страх. Сега мене ми кажува македонец од Америка купил стан во Солун. И вика, знам дека се македонци луѓето, ама никој не збори македонски. И вика, еднаш годишно купувам ракија од Македонија, ајвар, носам производи нешто и ги викам од соседството, тука ставам и викам славам, нешто дојдат. И сите доаѓаат и им пуштам, вика, македонска музика. И вика, кога се фатат, вика, газињата, вика, им рипаат, сите почнаа да играат да зборат македонски. Тоа е тој момент, на престрашување да ги фатиш. Дека беа во това Водан. Водан отима во магазин и да пазаруваме нешто. Во дека сте од Пиринска Македонија сме. Уж на дума македонски, Веднага по глас нема никој околу него, зе да дума македонски, наприема обед. Така е, да. ама И там не се служат. и Лерин и Воден, Кога там нас, там не най-се запазило македонското, Да, ама да. и економически са най-зле от Грција. Да, се плашат. Там дава пари, надолу дава пари, горе там нема никакви пари за да се развива Воден и Лерин, од са македонци. Тоа е тоа. Дале помните Ставрос, като бехме два пъти от там. Колко се пееше свободно, никой не закачва. Да. Уж не беше първо, сега тук почнаваме на канонски песни, се пея и така, врати си полиция, може да не е имало и полиция, не Ема не знам. може да направя нищо. Обаче да. Ей, там дека беше, Тя баче чека да човек дойде, дума за Солун. Да. И там, като почна вече тия да се пея бунтовните песни за Егея, за всичките креще, и веднага дойде една скъсо косме така, почна да штрака на гръцки, и Пандо вика гости от Бугария, край, не може да Од Европски сојуз, не може Ако бехме ништо. македонци... Да не мислеше дека се македонци од Скопјанос. От Скопия, ако бехме, чеше веднага... Скопјанос пелагонци. Бугарите може да А пее. ние от Европа... Македонци не може да пее. Ай, аз съм чисто македонче. Македонче,
od Vitovskata okolija, od Vitovskata okolija, od prekrasna Makedonija. Od Vitovskata okolija, od žalosna Makedonija. Bravo. Bog da bije tiranite, na tri strani ne razdelija, na tri strani ne razdelija, na četvrta Australija. Na četvrta i ne razdelija, a četvrta Australija. Ostavija braća Pirinsko, ostavija braća Bregensko, ostavija sestri Pirinsko, majka tatkovo Ohridsko. Ja sam čisto Makedonče, od Razloškata okolija, od Razloškata okolija, od Pirinska Makedonija. Od Razloškata okolija, od Pirinska Makedonija. Da ste živi zdravi, da ste živi zdravi, Hugo. Čudesno. Slava ti Isuse, slava ti Isuse.